Хубаво е да живееш със съзнанието, че сред броя има човек, на който можеш да се довериш, да се опреш в трудната минута. Човек може да просъществува, да живее своят живот без много неща, но само не без хора, приятели. В този суетен свят, в краткия човешки живот, дружбата има най-важно значение. Ако залитнеш, има кой да те подкрепи. Ако паднеш, има една приятелска ръка, която е готова да се протегне към тебе. Ако заплачеш, има кой да те утеши и още много, ако... Този живот, който ми предстои, би бил празен без любими хора, без чувството към приятеля. Но колко е трудно да откриеш в това море човечността, а зад нея приятелството, верността. Но най-добрият начин да имаме приятели, това е самите ние да бъдем такива. Тази мисъл не е моя, но я подкрепям напълно. Може би най-трудно е да бъдеш приятел. Приятелите са тези, които ни приемат всичките ни добри и лоши страни. В беда или когато ти е тежко, той споделя болката ти. Ако си щастлив, приятелят се радва с теб. Приятелят е богатство. Приятел би следвало на пръв поглед това да е човек, с който имаш общи интереси и обща приказка. Всеки може да каже, че има много приятели, но смисълът на приятелството не е само в общите сбирки. Истинското приятелство е далеч не толкова повърхностно. Приятелите са хора, които ще те изслушат, а след това ще ти помогнат в труден момент. Приятел ще ти помогне също, когато и той за него самия е трудния момент, без да иска отплата. Приятелите се грижат един за друг. Приятелството е мит. Приятелството е богатство. Без приятели човек се чувства самотен. Приятелството не е богатство. Няма вечно приятелство. То е недостижима мечта в днешните дни. Приятелството не е отживелица. Възможно е и приятелство през днешни дни. Най-добрият приятел става най-големият предател. Човек не може без приятели. Всички ние имаме недостатъци. Недостатъци, които са загнездили в мене, в тебе. Недостатъци, с които едни се борят, а други не забелязват. А има и трети, които махат безразлично с ръка. Какво да се прави? Но не е така. Приятелят е приятел, когато вижда и своите, и нашите недостатъци. И намира сили да им се противопостави. Стреми се да ги премахне. Моята представа за истинско приятелство се слива с представата ми за човека изобщо. Едва ли би съществувало приятелство, ако нямаше човечността. Приятелят държи както на своето, така и за нашето достоинство. Не е безразличен към нашите мъки и радости. Той е отзивчив и добър и това далеч не е всичко.
Тръгвайте! Много приятели ще има, вечно ще има, виж други тичат сега. Какво е за вас приятелството? Кои са приятели? Какви са приятелите ви? Приятелството е нещо земно и обикновено, но топлата приятелска ласка не може да се опише с думи. Единственото способно за това е нашето човешко сърце. Всеки от нас има в биографията си хора, които са драснали по една щриха на нашите портрети. Ще дойдат други и те ще добавят по някое светло петно или сянка. И колко хубаво би било, ако всеки от тези хора носеше в гърдите си топло приятелско сърце, ако един от многото ни подаде ръка и каже: аз съм този, когото чакаш, облегни се на рамото ми, вярвай ми. Днешният динамичен и комерциален живот ни дава възможност да осъзнаем какво е значението на думата приятелство. То може да се опише и така. Приятелството е като бисер на морското дъно. Години са нужни, за да го откриеш, а само секунда, за да го изгубиш. Всъщност приятелите са съкровища, които украсяват човек. Те играят изключително важна роля в нашия живот. В моменти от живота, когато се появяват зложелатели и врагове, точно тогава, в този миг, приятелството наистина се явява като съкровище, защото то ни предлага някаква, дори и минимална закрила и защита от положението, в което се намираме. Приятелите са съкровище, което украсява човек, защото съкровището е богатство, а богат и щастлив е този, който е открил истинско приятелство. Много често обаче приятелството се бърка с познанството. Хората обичат да казват: имам много приятели, но замислете се колко от тях са истински, на колко от тях може да разчитаме при нужда. В една прекрасна утрин си преброих приятелите, точно така, както човек проверява пулса си. Сам стиснал своята ръка, 1, 2, 3, да кажем 4, а може би 5. Нямам нужда от много приятели, стигат ми 2, 3, ала такива, които в сърцата си рани от моите болки да имат. Цената за приятелството е голяма. Искреност, честност, почтеност, доброта, отзивчивост, всеотдайност, загриженост, подкрепа и доверие по всяко време. Приятелят не ранява и не предава, не търгува чувства и не злоупотребява. Приятелят ни кара да забравим лъжата и егоизма, ставаме истински и добри. А дали понякога приятелството не означава да направиш невъзможното за онзи, когото обичаш? Приятелят ще си остане човек земен, обикновен, когото може би ще търсим, ще губим и ще намираме през целия си живот. В търсенето на нови приятели не трябва да допускаме грешката да загубим старите и верни другари, които сме имали. Мисля си за приятелството. Човек трябва да държи на приятелите си. Приятелството трудно се гради, но много бързо се руши. Ала само такива, които в сърцата си рани от моите болки да имат. Ала само такива, които гръмни удари, светли помръкне. Даже и в гроба да знаеш, че някой рови земята, да те измъкне.